Представете си да отидете на почивка и да получите едно изцяло ново преживяване. Да пътувате до дестинации, които винаги сте искали да посетите и всяка почивка да ви дава все повече и повече. Десетки хиляди хора по целия свят пътуват постоянно и се наслаждават на невероятни преживявания като тези всеки ден. Това са различни хора и всички те са част от най-големия VIP туристически клуб в света – Dream Trips. Закупувайки уникални почивки, които осигуряват страхотни изживявания на нашите членове, при това на достъпни цени, членството Dream Trips дава възможност да преживеете най-доброто, докато пътувате отново и отново. Ето това е всичко, което стои за този малък син знак You should be here. Това са нашите доволни членове, които казват: ти трябва да си тук с нас, да създаваме спомени, нови приключения, да се вдъхновяваме и да изживяваме повече. Всъщност всички тези невероятни кадри са заснети от нашите членове по време на техните пътувания. Това са още от тях, които публикуват снимки с малкия син знак от техните почивки. Може би вече сте го виждали. Нашите членове много обичат да публикуват снимки с него в социални мрежи като Facebook, Twitter и Instagram. Може да го видите на снимки с забележителности, на спортни събития, във въздуха и под водата. Пива буквално във всяко кътче на света. И така, какво стои зад всичко това? През 2005 година двама приятели се запитали какво спира хората да изживяват повече. Защо повече хора не създават невероятни спомени с приятелите и семействата си? Отговорът се оказва липсата на пари и достатъчно свободно време. Ако хората можеха да си позволят да изживеят мечтите си и знаеха как да го направят, те щяха да пътуват повече. И така, двамата приятели създадоха най-готиният туристически клуб в света – Dream Trips. Членството бива два вида – Gold и Platinum, което дава възможност на хора с най-различен бюджет да пътуват и да се забавляват повече. От романтичен уикенд за двама, през ваканции за цялото семейство, до пълно превземане на цели курорти. Това е първия път в живота ми, когато виждам океана и дъщеря ми се изкарва страхотно. Създадохме спомени за цял живот само за няколко дни. Определено трябва да сте тук. Толкова е забавно. Днес имах невероятен ден. Току-що се върнах от разходка с яхта. Бях с 15 от най-добрите ми приятели. Гмуркахме се, скачахме във водата, видяхме много водопади и беше страхотно. На почивка съм! Да си лежите по карибските плажове, да изследвате невероятната красота на Азия, да опитвате автентични ястия. Първокласни почивки като тези са това, което може да очаквате като Dream Trips Gold членове. Ние работим с най-добрите курорти, круизни компании, увеселителни паркове и хотели по целия свят, за да организираме прецизно вашата почивка, да ви осигурим изключителни преживявания и да ви предоставим най-доброто обслужване. Всъщност на много от нашите почивки ще ви посрещнем на летището и дори ще организираме парти за вас. Ще се наслаждавате на VIP обслужване и предимства като частни екскурзии, луксозни спа процедури и вълнуващи преживявания. Невероятно! Трябва да сте тук! Gold членството ви дава още и достъп до спортни събития на световно ниво, концерти на живо и невероятни приключения сред природата. Спускахме се по въжета и това беше, и тези АТВ-та, и всичко беше просто супер! Без значение дали пътувате в чужбина или отивате някъде наблизо за уикенда, Dream Trips ви помага да създадете наистина незабравими преживявания. И членовете ни са напълно спокойни с нашата гаранция за най-добра цена. Ако запазите някоя от нашите Dream Trips почивки и намерите същата тази почивка на по-ниска цена в рамките на 7 дни, вие ще получите парите си обратно и отивате напълно безплатно. Нашите членове имат достъп и до търсачката ни спечелила световни награди, която използва уникалната технология Rate Shrinker. Ето как работи. Да кажем, че сте си закупили самолетен билет или хотелска стая. Ако след това цената се понижи, Rate Shrinker автоматично ви пререзервира на по-ниската цена и вие получавате обратно разликата. Dream Trips Gold членството ви дава възможност да се възползвате от тази невероятна технология, когато правите вашите резервации. Друг голям плюс е денонощното обслужване на клиенти, така нареченият консиерж.
Получавате всички тези предимства на Gold членството само за $50 на месец и $200 еднократна вноска. А за по-изисканите от вас разполагаме с Dream Trips Platinum. Като Platinum член, вие разполагате с всички предимства на Gold членството, плюс достъп до специални Platinum Dream Trips. Също така, за всички Dream Trips, които предлагаме, получавате допълнителни екстри само за Platinum членове. Ще може да се възползвате и от още много невероятни предимства, като отстъпки за спа процедури, голф, ваучери, по-луксозни стаи, карти за ски, допълнителни екскурзии и други. Platinum членството ви осигурява привлекателни удобства като ранна регистрация и късно освобождаване на стаята, както и по-луксозни трансфери от и към летището. Може да изживеете тези невероятни предимства на Platinum членството само за $100 на месец и $300 еднократно. Тази сграда зад нас е толкова яка, изглежда направо нереална. Нашето семейство много се забавлява и е направо страхотно. Без значение кое членство ще изберете, вие ще станете част от най-вълнуващия туристически клуб. Ще имате възможност да се насладите на невероятни изживявания за много по-малко от това, което обикновено плащате, и никога да не ви се налага да правите компромис с вашите комфорт, стил, удобство и забавления. Но ето и най-добрата част. За всеки $1, който плащате за членски внос, вие ще получите Dream Trips точки, които може да използвате за повече Dream Trips почивки. Присъединявайки се сега, ние ще ви дадем до 300 точки, за да започнете още днес да се наслаждавате на членството си и да изживеете вашият първи незабравим Dream Trip. Като един от тези. Ето ни, ден първи, Килиманджаро, първата ни нощ, спахме на палатки и трябва да ви кажа, това е едно наистина невероятно изживяване. Ние сме наистина изключителен туристически клуб и това, с което членовете ни най-много се гордеят, е нашето сърце. Имаме култура и ценности, насочени към това да даваме и допринасяме. Нашата цел е да помогнем на хората по света да изживяват повече и да имат живот изпълнен с удовлетвореност. Фондацията World Ventures дава възможност на нашите членове да работят директно с местни и международни неправителствени организации, да подкрепят положителната промяна в живота на децата и обществата в най-голяма нужда по света. Всъщност, вие допринасяте само с това, че сте член, защото 100% от оперативните разходи на фондацията се покриват от членските вноски. От началото на 2014 година в САЩ нашите членове са помогнали да се съберат повече от $325 000 и да се построят над 13 спортни площадки. В Гватемала са построили 53 училища от рециклирани бутилки, са участвали в 51 благотворителни пътувания. До днес нашите членове са отделили доброволно десетки хиляди часове по време на 60 благотворителни пътувания по целия свят. Тези уникални пътешествия им позволяват да участват със собствени сили в животопроменящи проекти, подкрепяйки безброй деца по целия свят. Повечето от нашите членове ще ви кажат, въпреки че отивате на благотворително пътуване за да дадете, вие сте тези, които получават най-големия дар, този на радост, променяйки света. Беше уникално. Просто не мога да го обясня. Не може да се опише. Трябва да дойдете, да видите тези деца и да поработите с екипа. Толкова се радвам, че съм тук и че мога да споделям с тези красиви деца и учителите, които имат сърце да останат и да се грижат за тях. Просто е невероятно. Ето защо съм тук. Това ме промени завинаги. Ние искаме да дадем шанс на всеки да се наслади на невероятни преживявания и да повлияе положително на живота на хората по целия свят. Какво чакате? Без значение кое членство изберете, Dream Trips ви дава възможност да превърнете мечтите си в реалност и да започнете да създавате спомени, които ще останат за цял живот. Нашата философия е основана на желанието да помагаме на хората да получават повече забавление, свобода и удовлетвореност. Затова нашите основатели създадоха туристическия клуб, за който току-що чухте, за да обогати живота на хората чрез изключителни и достъпни преживявания. Те видяха и възможността да възнаграждават хората, които помагат на другите да изживяват повече. Dream Trips е продукт на World Ventures, компания създадена да позволи на хората да работят и да се забавляват по един изцяло нов начин. От самото начало World Ventures иска да докаже, че е възможно хората да печелят, докато се забавляват. Ето защо искаме да споделим тази концепция и с вас. Да ви покажем как може да се възползвате от тази възможност, като станете представител на World Ventures. И помнете, тази част не е задължителна. Може да се възползвате само от членството на нашия туристически клуб. Ние разбираме, това не е за всеки.
Но ако вие търсите начин да подобрите вашия живот и да печелите допълнителни доходи, споделяйки тази идея, ние ви даваме невероятен шанс да предлагате Dream Trips членство в най-вълнуващия туристически клуб в света. Като една от най-големите в своята индустрия, World Ventures има представители в повече от 25 държави и се е превърнала в едно от имената с най-голямо доверие в сферата на директните продажби, благодарение на своята прозрачност и открит мениджмънт. Това е доказана система, буквално за хора с всякакви възможности и амбиции. И ние сме го направили лесно за вас да споделяте тази идея и не се притеснявайте, ако не сте професионален търговец. World Ventures е посветена на вашия успех. Вие сами избирате дали да развивате бизнеса си почасово или да го превърнете във ваша постоянна работа. Ние ви осигуряваме необходимите обучения, подкрепа и бизнес инструменти, които да ви помогнат да постигнете целите си. Това е невероятно. Ето каква е тайната. Ако наистина искате да го направите, ако наистина много искате да го направите, просто го направете. Включих се в World Ventures преди около 4 години и сега живея начин на живот, който искам, който винаги съм искал и знам, че чрез World Ventures мога да получа този начин на живот, давайки своите усилия, време и всичко. Мисля, че тази възможност може да помогне на обикновените хора да станат необикновени. Само за $11 на месец и $100 еднократна такса, вие може да станете представител на World Ventures, международен лидер на пазара за директни продажби в туризма. Колкото повече Dream Trips членове присъедините, толкова по-голям доход ще имате. Ето един пример. Когато присъедините 3 нови членове през първите 28 дни, ще получите $100. След като присъедините само още един, независимо от периода, вашите месечни такси отпадат. Ако присъедините още 2 нови членове през първите 28 дни, ще получите още $350. Поздравления! Вече сте на печалба! Ако 12 човека се присъединят във вашия екип, за един календарен месец вие се квалифицирате за нашия месечен лайфстайл бонус, който започва от $300. Запомнете, вие не трябва сами да присъедините всичките 12 човека. Необходимо е да имате поне 5 лично регистрирани. И така, да кажем, че вие сте регистрирали 6 човека. Ако всеки един от тях присъедини само по още един, това прави общо 12 човека. И докато вашият екип расте, нараства и възможността за доход до $900 всеки месец. Помислете какво бихте направили с допълнителни $300 до $900 на месец. Може да използвате вашия бонус, за да подобрите стандарта си на живот. Дори и да смените автомобила си с нов, по-луксозен. И накрая, вие получавате пасивен доход според екипа, който сте изградили с вашите приятели. И тъй като това е една глобална концепция, потенциалът да се разрасне по целия свят е огромен. Това ви дава възможност да печелите още повече. Запомнете, че това е сериозен бизнес, който изисква време, енергия и усилия, зависещи от целите ви. Но колкото повече влагате, толкова повече ще получите в замяна. Седнах и слушах го и да се включа в World Ventures беше най-умното решение. Сега, 5 години по-късно, имаме цялото свободно време, което искаме, финансовата свобода, която искаме, пътуваме навсякъде по света и можем да правим каквото си поискаме, когато си поискаме. Забавление, свобода и удовлетвореност. Тази философия е в основата на всичко, което правим. Искаме всички да имат тази невероятна възможност да изживяват повече, да печелят повече и да допринасят за създаването на един още по-прекрасен свят. Стотици хиляди хора по целия свят вече се присъединиха към нас и ще се радваме и вие да го направите. Станете представител на World Ventures днес и започнете своето собствено пътешествие, за да се наслаждавате повече и да изживявате повече. You should be here. Вие трябва да сте тук.